Когато сме на тъмно, неприятно място, когато усещаме, че хората не се държат добре с нас, но оставаме в това място, независимо дали това е семейна или работна среда, всъщност ние проявяваме агресия, автоагресия. И това е най-лошата агресия. Винаги трябва да ставате и да напускате. Това може да е филма, който не ви харесва, но някой много ви е препоръчал. Не ви харесва. Послушайте себе си. Това може да е събитие, на което сте поканена и не усещате комфорт, не усещате уважително отношение към себе си. Има клюки, има погледи, които ви притесняват. И станете и напуснете. Когато става въпрос за семейна среда и сте над 18 годишен, е редно да живеете извън средата на семейството, което ви създава неприятно чувство, дискомфорт, потиска ви. Разбира се, когато сте отговорни за деца до 18 годишна възраст, това няма как да стане, така че просто ще трябва да приемете уроците и да се самоусъвършенствате, защото даже и нашите деца не може да променим, може да променим единствено нашата гледна точка. Въпрос на граници. Граници разглеждам подробно с техники как да изграждаме своите здравословни граници в маратона пренареждане, който включва 10 бития. Ако имаш интерес, остави отдолу в коментар маратон и ще ти изпратя линк за безплатно включване.